Сливен се провежда първото по рода си за цяла Източна Европа изложение на черношарена порода говеда. Фермери от цяла България са поканени да посетят специализираното изложение, което се провежда в квартал Речица близо до Сливен и ще има най-богата програма с конкурси и презентации на 1 юни. Утре ще проведем първото национално говедовъдно изложение, на което ще представим млечни животни от породата черношарна порода. От черношарната порода ще изкараме някъде към 100 животни общо. Изложбата ще бъдат, от които ще се определят най-добрите, които ще дефилират в залата и ще бъде окачествено животно, което ще бъде на първо място или царицата на породата, специално за това мероприятие, което утре го провеждаме. В 10:30 е планирана пресконференция с министъра на земеделието, новия министър, който е Димитър Греков, и стария министър ще присъства. Гости, които дойдат, не ги знам точно кои са сега, но са поканени. Което е извадката, която я представяме тук, е на най-голямата асоциация, която е в основата си, когато говорим за говедовъдство и кажем черношарната асоциация, това е то говедовъдството в България. Има и други асоциации, но те са с сравнително малко животни, докато черношарната порода някъде от порядъка на 80, над 85% са животните, черношарните в България като породен състав. Има сементали, има кафяви, но те са останалите 15%, което е съвсем, съвсем малко. На специализираното изложение присъстват и гости от чужбина, които търсят контакти с български фермери и селекционери. Дойдохме от Косово, за да се запознаем с тази ценна порода говеда, която е изключително добре развита в България. Като представляващ Министерството на земеделието в Косово, аз ще търся нови ползотворни контакти, както с домакините от България, така и с другите чуждестранни гости, включително и от Германия, където има най-силни традиции в отглеждането на тази порода. Изложението в Сливен се очаква да бъде посетено от над 5000 души.